Собствениците на тази ски зона използват ток, за да правят изкуствен сняг и за да отопляват семейния си хотел в Чепеларе. Работим в момента за оцеляване. За печалба въобще не може да говорим. Колко ви беше последната сметка? Колко пъти по-висок? 4 пъти по-висока спрямо миналата година, декември месец. Колко пъти? 6000 лева. Имаме и семейен хотел в Чепеларе. Спрямо вече октомври месец е нещо страшно. От хотелиерския бранш казват, че вече има малки семейни хотели в Чепеларе, които вече са затворили. Просто не могат да държат на цените, които наела енергията. Някои от тях се принудиха да затворят и временно обектите. Казват, че не могат да си позволят да вдигат повече цените на услугите, тъй като и в момента са достатъчно високи за туристите. Сега, ние сме за кратко, за 3 дни, в смисъл алтернативата не съществува да отидеш по-далече. Но когато, да речем, планираш едно 10-дневно пътуване, във всеки случай, да речем, места в Италия и във Франция са по-евтини, отколкото в България. Ние като семейство трябваше да спестим няколко месеца, за да успеем така да дойдем, да си позволим такава почивка. Колко ви струва? Ами в хотела сме за 4 нощувки, всичко струва около 1100 лева с закуска и вечеря. Ако се ползват и лифта и ски под найем, според мен 100 лева не мърдат. Добрата новина е, че за радост на хотелиерите, които все още работят, туристите са повече в сравнение с миналата година.